Декарбонизацията зависи от електрическите превозни средства и от гигантските заводи, които произвеждат литиево-ионните батерии. Това са гигафабриките, така наречените Gigafactories. В това видео ще научим всичко, което е необходимо да знаем за гигафабриките. Да, гигафабриките са фабрики за батерии, нали? Какво представлява това гига? Това е неофициален термин, приет от Тесла, когато прогнозираше производството на електрическите превозни средства в милиони, въпреки че не точно милиарди, което би било 10 на 9 степен или гига, самия термин. Сега се използва за описание на фабрики, произвеждащи батерии масово за електрически превозни средства. Конкретно литиево-ионни батерии, така ли? Голямата част от електрическите превозни средства използват литиево-базирани катоди в батериите си. Литиевият никел-манган-кобалт оксид е най-популярният вид, но се появяват и варианти като литиево-железофосфат и никел-кобалт-алуминиев оксид. Да, това е доста литий. Съвсем така. Вече има около 26 милиона електрически превозни средства по света. Но това е още много малка част от цялостния глобален автопарк, който възлиза на почти 1,5 милиарда превозни средства. Затова, ако работим върху база на едно към едно заместване, това означава много литий. Ще има ли достатъчно литий? Резервите към 2050 година се оценяват на около 25 милиона тона. Това е, което Международната енергийна агенция предвижда, че ще ни трябва. Защото ставаме все по-добри в откриването и добиването на литий и възстановяването му от солени разтвори и смеси, резервите всъщност се увеличават, а не намаляват. Така че, ако утре създам гигафабрика, мога ли да бъда сигурен, че технологията все още ще бъде необходима за предвидимото бъдеще? Батериите трябва да продължат да подобряват ефективността, енергийната плътност и размера, докато производителите автомобили търсят електрически превозни средства с увеличен обхват. Затова една гигафабрика би имала нужда от някаква степен от иновационна гъвкавост. Химията изцяло настроена ли е към литиево-ионните батерии? Друг вариант, който се появи наскоро на пазара, е натриево-ионната батерия. Натриево-ионната батерия не може да се сравнява с енергийната плътност на литиево-ионните батерии, но те са по-евтини и обещаващи. Колко гигафабрики съществуват? Има около 240 по целия свят, като около 80% се намират в Китай. Защо Китай е толкова напред? Китай стартира своята стратегия с електрически превозни средства рано и в момента контролира важни части от веригата на доставките. Не само производството на литий, но и на графит, кобалт, никел и други критични материали. Където суровините не съществуват на неговия праг, той сключва съюзи с държави, където се намират такива. Ако китайците са добри в това, защо не ги оставим просто да го правят? Това е стратегия. Много нации осъзнават, че производството на батерии е основно за електрификацията, особено в транспорта. Затова страните, които искат автомобилната индустрия, трябва да помислят за притежанието на или значително повече гигафабрики. И как се развива това? Плановете са на път по света. Европа има амбиции за около 36 гигафабрики до 2030 година, някои от които биха били китайска собственост. Надявам се да сте разбрали повече за гигафабриките и тяхната значимост за икономиките по света от това видео. Благодаря, че гледахте.